Експертният капацитет на земеделските министри и членове на парламентарната комисия съвсем естествено е въпросът да се обсъжда разгорещено от заетите с агробизнес. Малцина са възхитените от политическия кабинет на Аграрното ведомство. Някои са склонни да изчакат традиционните 100 дни, за да произнесат присъдата си. Веднага им се напомня, че този път просто няма време. Сроковете за изготвяне на важни стратегии за бъдещия програмен период просто изтекоха. Страницата с сладките предизборни слова е затворена. Който успял да излъже електората, излъгал. Сега се вади лупата. Какво се случва на сцената земеделие. Наистина ли вдъхновението на младостта ще свърши повече работа от експертността на старите кучета? Или ще продължаваме да си гоним опашката? Изчегъртването ли е причината за кадровата боза в напоителни системи или има правно обоснование нарушение? Сега предстояла спасителна акция за 100 милиона лева, предвидени за напоителни системи в мярка 4.3 на програмата за развитие на селските райони. Посочете, кой носи отговорност. Затова Европейската комисия не ни била разрешила да заложим предвидените 840 милиона лева за рехабилитация на съоръжение за поливане и отводняване в плана за възстановяване публикувайте черно на бяло този отказ. Да се събира вода от улуците на стопанските сгради, предложение на биш министър, за да се е използвала за поливане е бисър, подобен на кандидат студентските. Споделение душ в банята, за който не призувава министърът на околната среда, е смехотворен начин за пестене на вода. Когато в устарялата напоителна мрежа се губи 50 или 70 по пътя до стопанствата няма точна информация. Климатични промени, суши, наводнения, фермерите, сърбът тази попара години наред. За теча на европейски субсидии по отдалавераджийски схеми да не говорим. Да отправим поглед към парламентарната комисия по земеделие. Там ще се мъдри сложното затлачено законодателство за агробизнеса. В сайта на Народното събрание можем бегло да се запознаем с сивитата на нейните членове, инженери, преподавател, но по какво не е ясно, економисти, но не аграр-економисти, финансисти. Графите образование и езици на много места са празни. Пет-шест души са и екипели в селското стопанство. Наистина с опит, вярно, комисията се оглавява от експерт. С една шепа истински специалисти обаче ще му бъде трудно да законотворства. Впрочем, тази комисия по традиция е слаба ракия, както се казва. Народното събрание ще гласува таваните за директните плащания. Наложителна мярка – при това трябва да се пипа ювелирно, да се търси баланс между секторите, но да не се обезглави зърнопроизводството, безспорно конкурентоспособно. Дано надделее економическият разум. Някои призовават в началото да оставим на мира депутати и министри, да им ръкопляскаме в аванс. Може, освен ако ги разпознаваме като наши деца. Но те са нашите избраници, които поемат тежката корона в изключително тежки времена за страната. Знаеха го, воюваха и спечелиха.